Когато детето започне да пълзи, да сяда и да се изправя, е време за първите бебешки буйки. Те са преходният вариант между чорапките и истинските обувки и са най-близо до ходенето бос. Буйките с ходило и цип през него са разработка на Колев и Колев и почти всяко българско дете прохожда с тях. Буйките Кей-Кей се обуват лесно и бързо заради ципа през ходилото. Ходилата им са изключително гъвкави и следват естествените движения на бебешкото стъпало. Те не позволяват подхлъзване, защото са изработени от мек каучук, който осигурява стабилност. Новите буйки Кей-Кей са изработени от фин микрофибър, което ги прави изключително устойчиви на износване. Този материал позволява и почистване с вода и миещ препарат. Буйките са много леки и децата бързо свикват да имат обувки на крачетата си, а така привикват и към обуването преди разходка. При покупка на буйки е важно да определите правилния размер. Мерете винаги в изправено положение, като крачетата на детето са едно до друго, а не едно зад друго. За да се уверите, че правилно сте определили размера, извадете стелката и поставете стъпалото върху нея. Изборът на конкретен модел буйки зависи от анатомията на детския крак. Ако е необходимо, изберете модел с възможност за регулиране. Не се доверявайте на пробата с пръст, защото бебето инстинктивно прибира пръстчетата си и това ще ви подведе. Оптималният размер е 7 мм по-дълга стелка от размера на стъпалото. Бебешките буйки Кей-Кей се изработват с изключително внимание към всеки детайл. Грижата за нежните бебешки стъпала е поверена на екип от високо квалифицирани специалисти. От рисунките на дизайнерите през кроенето и шиенето на всеки елемент до пакетирането на отделните чифтове. Всичко е предназначено да гарантира правилното израстване на най-малките бебешки стъпала. Буйките Кей-Кей са най-подходящия продукт, с който родителите могат да осигурят първите сигурни стъпки на своето дете и да станат свидетели на емоцията от неговото прохождане.